Вили, здравей! Вили, аз очаквах такъв развой на нещата, пиле. Защото ти нищо, нито сключихте брак. Какво там ви бяха казали, не го направихте. Знам, че има проблеми, само че виж тия проблеми не можахте да се преборите в тая форма, в която сте. Разбираш? В тая форма, в която сте, той потъна и влачи и тебе. Сега предлагат нещо, аз вярвам на висшия свят. Много е ясно, много е обосновено, много е реално. Хубаво е, че още съм тук, че тази водна стихия е до мене. Може да се помогне, може да се поправи, може нещата да се избистрят, той да се осъзнае, на тебе ще ти се даде малко повече власт над него, но дрехата ми трябва, за да му изцеля аурата, защото там е много замърсено. С тебе ще си поговориме как да комуникираш с него и за мен той сам ще излезе от тук. Просто някой ще му помогне. Може да е Англия, може да е Чехия, като че ли Англия по-ми се вижда по-реално. Така че да действаме, Вили, защото и аз съм язвора по ръба на бръснача. Просто трябва да превеждам тази енергия. Не, че няма Бог. Разбери. Правилно, неправилно тълкувате нещата. Трябва, моята същност трябва да превежда тази енергия. Разбираш? Бог не трябва да се съди. Винаги му казва и благодаря ти, Господи. Ма каквото и да ти се случва, ама ако ще да се виждаш ковчег затворен, благодаря ти, Господи. Помогни ми, изцели ме, съхрани ме, спаси ме. Това е положението. Защото той никога не греши. Значи, за да дойде този крах при вас, аз го очаквах. И на майка ти казах, ако Мирослав не излезе от България септември, най-късно, ще бъде фатално за него. И натам върви. Натам върви, честно ти казвам, към фатализъм. Само, че по този начин, по който живеете в момента, ще бъде пагубно и за тебе, защото на ръцете ти ще падне едно много травмирано дете. Така че по-добре върни водата в коритото, карайте и аз мисля, че там нещата ще се поправят с някакъв мост, с някакво съоръжение, мистично казано, символично. Трябва да се довериме, трябва да им се довериме, а Мирослав той е направо изразходен. Потенциала му е на минус. Затова искам майка му, говори, ако може да помогне, да направим ритуала, като нея само ще помоля да отида да се помоли в църквата на Дева Мария и на Исус, да помогнат на сина й да бъде вразумен, изцелен и вразумен. Това е. Пишете ми и сега ще пратя на майката един телефон, на който може да се обаждате до 9 часа. Тази жена, при която съм. Айде, Вили, горе главата.